Китен. Еднопосочен билет към безгрижие. След Китен всичко друго е различно. Там, където морето среща мечтите. Зората гали сънливия бряг. Място, където лазурното море целува мечтите ви, а бризът носи свобода. Където ароматът на море и гора ви обгръща. Безопасност, забавление и комфорт на широките плажни ивици. Танцуващите вълни на южния плаж. Дивата красота на Атлиман. Забравете умората, тук времето тече бавно, а всеки миг е наслада. Китен е състояние на духа, предлагащо усещане за свобода и връзка с природата. Съживи сетивата си и създай спомени за цял живот в най-горещата точка на Южното Черноморие. Приятна разходка край морето. Музика от плажните барове. Примамващи свежи коктейли. Изживейте незабравима почивка, където мечтите стават спомени. Нощта наследява красотата на залеза. Китен пулсира с енергия през нощта, предлагайки завладяваща комбинация от барове, механи, дискотеки и нощни забавления, които обещават незабравими емоции. Любими изпълнители на живо. Вълнуващи партита до зори. Еднопосочният ви билет към безгрижието ви очаква. Визит Китен. Очакваме ви!